Ето ще я може да отсет, майка ми. Ето ги един перго, който... Майка ми е подписана за вас. За публиката. За публиката, естествено. Как иначе? За феновете. Не, че имаш на лома. Не, да. Така. 1, 2, 3. Айде, защо? Ти може да е. Сега я ще оправя. Сега я ще оправя, не го спирай. Хело. Я ще оправя. И аз искам. Ти да държиш вратата. Бъдта, ти се оглътнал. Просто трябваше да направя. Айде. Да. Човек, ти си луд. Нямам сега.